Още една участничка напусна най-романтичното шоу в българския телевизионен ефир Ергенът в петък. Полина Иванова не получи роза от Виктор Стоянов и се върна в родния си град Русе. С какви емоции напусна шоуто и съжалява ли, че толкова бързо се раздели с мечтата да спечели сърцето на Ергенът, ще разберем от самата нея. Здравей, Поли! Здравей, Деси! Преди да кажеш с какви емоции си тръгна, кажи най-напред с какви очаквания влезе и доколко те се покриха с това, което реално преживя в шоуто. В интерес на истината влязох с малко по-различни очаквания, в смисъл такъв, че очаквах, че е по-лежерно, по-спокойно, а то нямаше нищо общо. А какво се оказа? Беше много натоварващо. Ние понякога снимахме по 15-20 часа на ден. Имаше си напрежение доста често, в смисъл нови хора, постоянно да, от гледна точка на отношенията беше... между всички вас, имаше ли нещо, което те изненада, нещо, за което се оказа неподготвена? Колко силна беше конкуренцията между участничките извън камера? Извън камера нещата бяха доста по-различни от това, което, нали, се вижда, защото те, нали, не снимаха постоянно. Мисля, че отношенията между ни бяха спокойни, приятелски. Опитвахме се да се опознаем, да свикнем една с друга. Не смятам, че се чувстваше конкуренция и някакво такова превъзхождане. Добре, а смисъл, кажи, всяка една от вас знае най-добре за себе си. Всъщност, ти вярваш ли наистина, че човек би могъл да открие любовта в такъв формат? Или всъщност идеята, с която си влязла, е някаква друга? Много хора подозират, че сте там в името на това да търсите популярност. Ами, всеки си има лични причини, поради които се е записал и е влязал за участие. Аз не мога да коментирам другите. Кажи за теб. За мен аз влязох, за да преживея нещо различно, както и се случи. За мен даването беше емоции, преживявания, опитност, последствия, приятелства с доста голяма част от момичетата. Това също да се видиш отстрани, да се усетиш между много и различни момичета. А какви реакции получаваш ти във връзка с участието? Ти сега сте гледали хората в епизодите. Наистина само няколко преди да отпаднеш, но със сигурност има така отзвук. Има реакция. Аз съм много доволна и благодарна, че смея да твърдя, че съм едно от момичета, които има най-малко негативни коментари и реакции. Получавам много поздравления, че съм се представила достойно, че не съм се изложила, нали, с нещо неприятно. Беше се предизвикателство. В смисъл, много е трудно в такава среда да запазиш себе си, да не се подадеш на нещо негативно или примерно да станеш по-емоционален, както някои от участничките. В смисъл, много е трудно. Хората, зрителя вижда едно на екрана, а то всъщност е много-много пъти повече. Те виждат само един час и нещо, но всъщност е много повече. Добре, има ли нещо, което би променила? Нещо, което би направила различно? И в крайна сметка, яд ли те, че си тръгваш сравнително в началото на играта? Аз като цяло съм човек, който яд много трудно може да изпита. Нали, не ме е яд. За него момента мога да кажа, че лично аз тръгнах в най-подходящия момент за мен. Защото ако трябва да бъда откровена, точно тогава не бях в най-добрата си форма. В смисъл, преживявах един от не много приятните периоди, нали, в живота ми. И може би това ми се е отразило. И всъщност аз съм такъв човек, който споделила, не може, когато попадне, нали... Да, исках да те попитам, нали би споделила какво си преживявала в този момент всъщност, по време на снимките? Малко преди да се запиша за кастинга,
тогава се разделих с тогавашния ми партньор и малко така ми се отрази, малко или много, защото то става непосредствено почти преди да заминем, преди да снимаме и няма как да не ми повлия такова нещо. Да. Смяташ, че ако бяха в друг момент нещата, биха се развили по друг начин? Абсолютно. В смисъл, щях да бъда много по, как да кажа, открита, по, може би, позитивна, по-отдадена, нали, на цялото на това нещо, което се случва. Благодаря ти много, че се включи. Пожелаваме ти успех.